Те от тук някъде така идват и по диагонал върват. Едното на те гледа, другата хиляца. Каква скорост карахте вие? Ами някъде към 20 повече не съм карал, защото те пътеки сега. Да, там някаква президентска система. Училището. И се обадят, казах да се обадят. Аз останах тук на място, не да бягам нещо. Трите момичета са прегледани, направени са им всички изследвания. Установи се, че имат само контузни наранявания, без някакви тежки счупвания или други увреди. Обработени са, обезболени са и ще се бъдат освободени за домашно лечение.